добра утро и днес ни очаква слънчево и топло време с температури след обяд в по-голямата част от страната между 21 и 26 градуса. Сега навън температурите са между 7 и 12 градуса. В източна България има мъгла или ниска слоеста облачност. Слънчев ден и в планината, максималната температура на височина 2010 градуса. Слънчево и топло ще се задържи времето и у нас през следващата. Виждате температурите в планинските ни курорти. А у нас през следващите дни времето ще остане все така слънчево и топло. Слънчево и топло ще бъде времето във вторник, сряда и четвъртък. Виждате максимални температури между 20 и 25 градуса в по-голямата част от страната. Низините ще се образуват мъгли. Такава е прогнозата. Останете с нас.